Добър ден. Дълго мълчах. Слушах много. Водех се единствено от разума и грижата за държавата. Днес говорих с академик Денков. Уведомих първо него, после и колегите си. Сега и вас. Замразяваме преговорите. Всичко си има граница. Моята е, че не мога да приема демокрация да се гради на базата на лъжа, разклащане устоите на държавността и неспазване на фундаментални принципи на републиката. Оставям на страна лъжите по отношение на моята личност. Това не е проблемът. Проблемът е, че тук може да става дума за визия за управление, за начин на управление, който е в разрез с всички европейски принципи и практики. Какво е неприемливо? Неприемливо е едно да се говори по време на преговори, а друго навън. Навън са лъжи. Изводът ми е, че вече те и вътре не могат да бъдат приемани сляпо за истина. С цялата ми симпатия към стойностните хора в ППДБ, смятам, че това е неприемливо и към тях. Второ, неприемливо е дори да има някакво съмнение, че България е параван. България не е параван. България е суверенна държава. Ние имаме европейски и атлантически партньори. И аз ги ценя, защото знам, че когато отстояваш позицията си от самото начало, с аргументи, с прозрачност, те те уважават. Но решенията се вземат единствено в България. България не може да бъде фасада за нечисти помисли, жажда за власт и система, подменяща устоите на държавността. Неприемливо е да се говори дори за политизация на администрацията. Не чувам подход към държавния апарат, който не може да бъде обезглавен, защото чисто държавата ще спре да функционира. Само допреди 3 седмици съм била начело на 3 генерални дирекции на Европейската комисия, хиляди хора в тях. На ум не са ми идвали подобен тип действия. Има не само неприемливи неща, задаваме си въпроси. Задавам си въпроси като: това ли е виждането как се правят избори? Ако е това, смятам, че българските граждани не заслужават такова отношение. Не визирам конкретно избиратели на партии, а хората, които очакват по време на кампания за избори да направят своя информиран избор в уважение с тяхното мнение и ценности. Въпрос е и какво означава ала-бала с президента. Без ясни отговори и гаранции за спазване на принципите, аз не мога да участвам под каквато и да е форма. И на този етап виждам, че експертно правителство продължава да има най-голяма подкрепа, но на мен сега ми е важно да има яснота по отношение на ненарушаването на закона, неполитизирането на държавния апарат и службите, ясни гаранции за спазване правомощията на институциите и устоите, принципите на българската държава. Докато няма отговори и гаранции за спазване на тези принципи, повтарям, замразяваме преговорите. Трябва да тръгнем от ала-бала с президента, защото това е ключов въпрос. Не само какво означава, какво включва, а обръщам внимание на, опитвам се да бъда много деликатен, на когнитивния дисонанс, че този, по чието самопризнание е правил ала-бала с президента, сега ни плаши с президента. Това е, меко казано, вътре има противоречие. Компромисът е една от основните технологии в политиката. Да бъдат нещата възможни. И ние компромиси направихме всякакви. Всякакви. Втори мандат, небалансирано присъствие на втория, по-малкия, този, който не е успял да спечели изборите.
ярки политически фигури. Едно е компромис обаче, друго е да позволиш с твоя глас в властта да бъде инсталиран войнстващ болшевизъм. И това в никакъв случай не е прекалено. Този, който ще става министър в този кабинет, трябва с кръв да се подпише, че ще прави чистки. Няма значение дали е законно или незаконно. Имаме изредени конкретни сектори. Държавна администрация, служби, образование. Уважаеми колеги, разбирам призива към компромис. Никакъв компромис не е да подкрепиш едно управление, което има за крайна цел демонтаж на републиката. В това няма нищо отговорено и нищо демократично. И има огромна разлика между саможертвата и самоубийството. Срещата ми с академик Денков се състоя днес, преди да говоря с колегите и да изляза и с вас, поделя това, което казах, и на него съм казала точно това, което вече казах. Замразяваме преговорите, защото става въпрос за визия, за управление на държавата, за начин, по който биват спазвани и отстоявани принципите на Българската република, без да има ясни отговори и гаранции. За спазването на тези принципи не бих могла да се ангажирам за по-напред. На този етап смятам, че замразяването на преговорите изпраща много ясен сигнал да продължим да се водим от разума и грижата за държавата, а не от други, не чак толкова благородни помисли. Уважението е за българските граждани, ако някой трябва да получи извинения, са те. Аз зададох 3 неприемливи неща и най-малко още 2 въпроса. Чакам отговори преди да стигнем до гаранциите. Кратки отговор: не, никога. Но просто за да върна последен опит страната към нормалността. Може би това не е моя дума, да съм я чул. За все пак да напомня за колегите от БНР, откъде тръгнахме. След като победихме 2 пъти подред на изборите, и по-отделно, и заедно, и с машини, и без машини. Тук ще отворя една скоба, защото в преговорите с часове, в които участват с Кирил Петков, Асен Василев, Денков, Христо Иванов, Атанасов, Панев, поехме ангажимент за машините. Днес разговарях с някои от тях. Ние ще направим едно предложение в парламента. Парламента да вземе решение, за да стане незабавно, бързо, да избегнем случая поради изключителното важност да провеждаме честни избори
да няма замръчкани протоколи, да няма флашки, фалшиви, ала-бала и всичко останало. Защото аз така разбрах ала-бала. Не вярвам в това. Но те си го говорят. Да купиме същите машини, които са в САЩ. Същия модел, същата марка, същото, което е там. Приеме, че там е най-голямата демокрация вежди. Същите машини. И със същите машини да провеждаме машинно гласуване, което да избягва далаверата с машинния вод. Алабалата, дет се вика. Затова правя това отклонение, защото там аз обещах, че ще работиме с машини, високотехнологични, и затова предлагам този вариант. Гласуваш си на бюлетина, слагаш я на четеца, отчитате автоматично, вечерта в 9:30 имаме резултатите от избори. Прозрачно, ясно, честно. С същите, които са в щатите. Това ми е предложението. Дали ще го подкрепят колегите в парламента, не знам. Ние тръгнахме от това да направим няколко важни неща в рамките на този парламент. Без коалиции, без каквито и да е уговорки. И през цялото време така сме водили разговори. И нито веднъж, никога не е бил поставен въпроса нито за моя имунитет, нито за който и да било имунитет, нито който и да пази когото и да било. Това е абсолютна лъжа. Не е вярно. Аз 2 години съм бил без имунитет. Сега в последните дни се сетиха нещо да правят. Но това е лично. Аз говоря в момента като политик, оглавяващ тази партия. Закона за домашното насилие. Приехме го. Сутринта слушах по Нова телевизия госпожа Надежда Йорданова, която с толкова лъчезарна усмивка обяви, че това, което от 2009 година мечтаят, вчера парламента с огромно мнозинство прие. В момента хората пострадали от катастрофи. Всичките им предложения. Сега са на второ четене след седмица или 2. Ще бъде прието и това. Сиреч тръгнахме от под нулата, а само за седмица-2 свършихме доста работа. Сега трябва незабавно да се отвори и да се реши какво ще се прави темата с бюджета. Тя не е по-маловажна. Но понеже така или иначе няма мнозинство и не можахме да се разберем, освен за правна комисия, да решиме, удължаваш бюджет ли ще има? Ще приемем ли бюджет? Но ние не можем да оставим държавата в това състояние. Това е безотговорно. Сутринта, вчера, казах, че на мен тези записи, преди да ги чуеме, разбира се, които бяха анонсирани от господин Петков предишната вечер, не могат да ми повлияят на преговорите. Още повече, обаче, че той каза, че са записани от българските специални служби, което, понеже обичаме към Америка да се реферираме, това е Уотъргейт. Да записваш централата на политическа партия е най-тежко нарушение в една демокрация. Само че се оказа, че то не е така. И това е подтекст, за да се разрушат службите. Стотици офицери да бъдат махнати. Това означава. Разбира се, че във всяко стадо има черни овци. Народа го е казал. Прави се анализ, намират се виновните. Бих дал пример елементарен с гранична полиция, че е най-чист. Ако те, тази чудовищна миграция, незаконно, нелегално, не успяват да я спрат, защото нямат технически средства, нямат хора, нямат капацитет, тогава директора не е виновен.
Ако обаче имат всичките тези работи, да, ще се направи смяна в служба. И всяко правителство го прави. Но ти да излизаш и да кажеш 500 училища, ще им сменят директори. Ние започнахме вече предишното правителство, чистката в образованието, в науката. Да говориш за всички държавната администрация, ще сложиш партийни лидери, ръководители. А в тези, които 37 депутати имат, ПП, ще дойдат новите, ще станат министри. Извинявайте, ние продължавам връщането назад. Казаха, йок, не можем с вашия мандат. А всички се убедихме, че трябва да направим правителство. Тръгнахме от 3 месеца премиер. 3 месеца съществуване на правителство тръгна. Колегите от Да, България до ден днешен повтарят това, което и ние казваме в момента. Експертно, отдалечено правителство. Даже господин Божанков каза като служебно правителство на парламента, което да преведе държавата през следващите 3-4 месеца. Съгласихме се да върнем нашия мандат, за да тръгнем, защото някой може да каже, ГЕРБ замразяват преговори. Да, ние замразихме преговорите вече веднъж, когато беше нашия мандат. Съобразихме се с тях в техния мандат, въпреки че сме победители. Нашите хора се почувстваха много обидени. Аз ги убедих, че това е добро за държавата. Не за партията, да. Срещнах един, който буквално ми каза, да се снимам с тебе, докато Асен Василев не си го направил министър. Защото после няма да съм вече при вас. И това са хиляди хора, които му пишат, защо унижаваш партията. И аз на всеки един обяснявам, че това е по-добре за държавата да има правителство, да приеме бюджет, да приеме плана за възстановяване, да отидеме напред по темата Шенген, еврозона, да заговориме вече и за другите реални неща, толкова важни. Заговорихме преди дни за конституционно мнозинство да се продължи нататък. Вчера госпожа Йорданова дойде да благодари на нашата партия. Нещо, което преди 3, 4, 5, 6 месеца беше яростна война между субектите. Тук въпросът не е за извинението или какво си говорят там. Сигурно и нашите, като си говорят, надали по-хубави работи могат да чуят. И това е нормално. Въпросът е начинът, по който мислят да се управлява държава. Да вземеш на някого службите, да махнеш хората на ГЕРБ и на Радев от службите. Ние за тези 2 години нямаме хора никъде. За тези 2 години изчегъртахте колко правителства, всичко. Резултата е този хаос. Резултата е катастрофа на държавата. Направихте го. И ние не ви се натискаме да ставаме министри. Никой от нас не иска да бъде там. Затова и ние говорихме за експертно министерство за няколко месеца. Вие забравихте ли, че цялата им сега ние го чухме? Какво ще правят пред местните избори? Сиреч да ни ползват като параван, тогава да съборят конструкцията, с техен министър на МВР да ги проведат. Това почтено ли е? Честно ли е? Как аз да излеза на партията да ги кажа сега, вие побеждавате, ама ние ви предоставяме на 37 депутати, поне към момента са толкова, може и по-малко да станат, които искат абсолютно цялата власт за себе си, защото те считат, въпреки че народът им е гласувал за 37 депутата, че абсолютно самостоятелно трябва да проведат война с всички, на всички нива. И представете ли си, какво става сега с хората в държавната администрация? Хубава, лоша такава е. Откъде ще намериме нови? Те откъде ще ги доведат? Представете ли си колко хора в момента са в стрес? Директори, училища. Това, което говорят. Да, всяка партия може да има амбиции. Но ние на срещите това не сме говорили. Ние говорихме за тези
5 приоритета, 6, и ние това изпълнихме, голяма част вече от тях. Бюджета ще седнем и ще го направим. Да, аз предлагах Асен Василев. Защото ако не е той, след това щеше да казва, ако бях аз, министър на финансите, щеше да има дефицит 3%, всичко щеше да е наред. Вие си избрахте хикс човек, проблема е във вас. За да не даваме такава възможност, казах, добре, нека и Асен да е там, няма проблем. Помислите ни са чисти в името на държавата. И на срещите, аз сега имам тежък проблем с моите колеги, защото които не са били на преговори. Ние имахме изключително добър климат в тези преговори. Изключително разбирателство по всичките тези теми. И това ни дойде като гръм от ясно небе. И в първи момент и аз помислих, че някакви мерзавци са ги подслушвали. Само че се оказа друго. И то надали е края. Тук не става въпрос да се извинят на Мария. Мария има репутация, която не може да разклати никой. Нито мъже, нито аз, за да не кажа за баща му на Киро Петков, че но поне 25 години, ако сме се срещали някъде по татамитата, е било преди 30 години и повече. Дето се вика, ако го видя, може и да не го познае. Това искам да знаете. И имаме друг разговор. Може да си спомняме младежките години. Това мога да кажа. Четейки, слушайки, партията в момента се бушува. Как е възможно? Ние отиваме искрено, честно, с приоритети, отстъпваме всичко. Такъв език, такова поведение. Не го заслужаваме. Окей, преди 2 седмици казаха, нямаме им доверие. Ротационен председател. Председател само на правна комисия. Един закон, втори закон, трети закон. Точно както сме се разбрали. Всичко. С кое заслужаваме такова отношение? Това е, което сега ще се опитаме да го обясняваме на хората, които стоят зад нас, и добрите намерения, искрените намерения да има правителство. Но ГЕРБ за това е първа политическа сила и СДС. Защото ние гарантираме на всеки честен, работещ служител, дали е в служби, дали е в държавна администрация, дали е в образованието, дали където и да е, няма да допуснем политическо преследване, незаконни арести, омаскаряване. Това ние няма да го допуснем, госпожо. България ни е мила, но, както каза Вежди Рашидов, и по корем легна. И те отгоре. Имаше по време на македонските избори едно много хубаво, но няма да го кажа, но вие ще се сетите. Сещате се. Няма каяние след това. Ние подходихме честно, подходихме отговорно, подходихме за България, скарахме се с партньорите от другите партии, извинихме им се, че месец и половина се държахме така, че все едно не съществуват. Само и само да направим правителство. С приятели се изпокарахме. Само и само да преведеме България. Да, след, ако те не се вразумат, тяхна работа, аз не им се меся. Но за България, след дискредитирането е точната дума пред евроатлантическите ни партньори. Няма, аз съм правил 3. Бил съм главен секретар и 3 пъти премиер. Няма случай американец, англичанин, французин, евреин, какъвто ще. Няма случай да е дошъл и да каже за тая служба,
Искам Иван Иванов или Петър Петров. Няма такава практика. Няма такова отношение. Това е просто дискредитиране и действително в полза на Възраждане. Да, когато се назначи правителство, те почват да си канат в НАТО министъра на отбраната, в съвета премиера, съветите по външни работи, по вътрешни, с всички министри. Това така работи Съюза. Правителствени, аз съм бил няколко пъти на междуправителствени съвещания в Белия дом на камината. И с демократи, и с републиканци. Няма такава практика. Никога те не си позволяват да кажат подобно нещо. Ако е добро, подкрепят го. Ако е лошо, казват си мнението. Но да ти дават кадрови решения, да ти кажат, йок, няма да е Желязков, а трябва да е този, такава практика няма. И ако ние сме говорили така, то е защото заместник-председател на Европейската народна партия Мария Габриел и Орхан Кючук са председател на либералите. Те с контактите и връзките си там бихме могли да събереме голямо мнозинство в Европейската комисия, в Европейския парламент и да изпълниме критериите, за да влеземе в Шенген и в еврозоната. Разбира се, че това се толерира от Европа, но се приема като много лошо дипломатическо възпитание да обявяваш с кой говориш, защо говориш, какво говориш. В момента това, което ще постигнем в България, да няма кой да ни вдигне телефона повече, да не смеят да ни напишат един имейл. Това постигнаха тези с този си начин на изразяване. Жалко е, защото и те имат своя потенциал, и то много голям. Сред либералите, сред други колеги. И вместо да обединим усилията си, или нашето, или държавата да заминава по дявола. Това ни казва в момента. Това се казва извиване на ръце на цяла държава. Господин Борисов, съжалявате ли вече за думите си изречени пред симпатизанти, че има още 240 партии в това? И въпросът ми към госпожа Габриел, какво означава замразяване на преговорите, а не прекратяване, след като казвате такива тежки думи за вашите колеги. Аз като дама да отговоря пръв. Просто вече аз не знам какво става. Това беше въпрос, който ме ядоса. Защото когато... Да, аз го казах. Аз никога не се отричам от това, което съм казал. Защото надали това е като в футбола за палянковците. Все едно в един момент Аржентина побеждава, Меси взима купата и я дава на Франция. Феновете безнеят, запалянковиците безнеят и казват, какво прави техният човек? И аз ден след ден обяснявах, че трябва да има редовно правителство, за да успеем по тези 5 точки, 6, за които говориме, да не се повтарям като клише. Тамън ме разбрах. Тамън голямата част ме разбра. А гидките не могат да го разберат това никога. Но голямата част го разбра, че това е добро за България. И изтекоха тези записи. Що точно са изтекоха? Те са ги имали от преди доста време, доколкото разбирам. Когато тръгнахме да правиме правителство, тогава изтекоха. Не случайно. А надали са и последните. Аз от собствен опит знам, че през 2 дена излизат нови и нови тъмън, човек да си поеме въздух, те го затискат с нови. Нерегламентирани записи. Затова ги оправдах и вчера сутринта. Нерегламентирани. И въобще нямаше да им обърна внимание, ако в тях не прозираше начина, по който искат да управляват държава, който ни стресна. Признавам се. На разговорите ни до сега, те бяха съвсем добри хора. Нито за момент не съм се поколебал и не съм си помислил, че това таят зад гърба ни.
Замразяване на преговорите означава... Замразяването на преговорите означава, че те могат да бъдат размразени, преди да им бъде сложен окончателно край. И аз много ясно посочих фундаментални принципи и отговори, които чакам. Защото извинението не е извинение към мен. Извинението към българските граждани, към българската администрация, към българските учители, към българските офицери. Уважението е към нашите партньори. Уважението е към България и нейните граждани. Ето това ще предопредели дали замразяването може да се превърне в размразяване или да отидем в другата алтернатива. Аз не знам и как колегите от Да, България ще разчитат всичките те приказки, че те не са антируски настроени, че са популисти. Как такива говорители като Илиян Василев ще приемат, че Да, България, според техните думи, не защитават тезите, за които говорят публично. Имат много, много въпросителни, много обиди и към други, не само към нас. Но това е което мисля, че към момента можем да кажем. България ни е най-мила. Те не са разчели. Не са разчели, защо загубиха само за 6 месеца управление. И на срещите с другите партии, и Тошко Йорданов, и включително госпожа Корнелия Нинова, и останалите, и ДПС, но особено тези двете партии, които са управлявали с тях, казваха, те първа ще видите за какво става въпрос. Те първа ще ги видите. Те просто са мислили от това, което, ако е така, повтарям, което чуваме, да заменят един параван с друг, за да могат да безчинстват. Навсякъде. Затова искам този път да кажа на нашите избиратели, симпатизанти и ако щете и те, които не ни харесват. ГЕРБ е гарант за вас, заедно с СДС, че ние няма да допуснем подобно нещо. Ще бъдат размразени, ако ние видиме в тях истинско желание, каквото и Да, България заявих. С експертно правителство за кратко време да прекараме България през кризата. Това е. Моля? Нови избори и трети мандат е алтернатива? Трети мандат не виждам как ще стане. И тогава изборите са много по-честен вариант към хората, знаейки ги вече и тях, и нас, и всички компромиси и некомпромиси, които не можем да направим. Така че изборите, още повече така, че мене е било страх от избори, така че изборите са вече, познавайки ме, някой като ме плаши, аз правя точно обратно. Точно обратно. Така че изборите вече, след като всичко направихме, Вежди ми каза, до кога се унижаваш, бе, човек? Сега преди малко. Века на 70 години съм. 30 години съм с тебе. Казвам заради България. Добре, ама повече, нали няма? Те ще почнат да си тръгват хората от мен, ако продължа да поставям по този начин въпрос. Или се вразумяват всички, това значи замразено. Връщаме се на стъпките, които говорихме, което говори сутринта, включително и госпожа Йорданова, нея поне аз слушах и я гледах по Нова телевизия за експертно правителство. Как си задават въпроса? Защо Да, България, които са управлявали с тях, не искат да дадат човек в кабинета? Как си задават? Как си отговаряте вие на този въпрос? Нямат желаящи да стават министри или нямат хора? Защо? За да могат в един момент да кажат, не, ние с това нямам общо. Благодаря ви, хубав ден! Има ли доверието в Продължаваме промяната? Как ще си върнете доверието, за да продължите да управлявате с тях в евентуално правителство?